Преди 2 години, когато цените на строителните материали внезапно започнаха да се покачват, доста инвеститори връщаха капарото, което хората са платили за непостроено жилище. На практика, покупко-продажбата на зелено на жилища в България замря. В момента търсенето на нови жилища отново е мощно на българския пазар, само че обстановката с цените на материалите се връща в границите на естественото. Това възроди и продажбите на зелено. Ботевград не прави изключение от тези тенденции. С бързи темпове върви строителството на най-голямата жилищна сграда в квартал Изток. Строителството реално започна преди 9 месеца, а само след 45 дни сградата ще има акт 14, което означава, че грубото строителство е завършило. Вчера бе излята последната покривна плоча на вход А, а следващата седмица ще бъде излята и последната плоча на вход Б. Паралелно с това усилено върви и зидарията на етажите. Акт 14 се очаква да бъде подписан около 15 април. След това цените на продаваните жилища се очаква да се повишат, коментира днес инвеститорът на обекта. Жилищната сграда има 50 апартамента, 20 гаража и 30 паркоместа. Самите апартаменти са 2- и 3-стайни.